Може би едно така, от най-приятните неща, които са ми случили последните години, е сериал Под прикритие, в който аз измислям криминалната линия. И това е нещо супер приятно за мен, тъй като много рядко може да имаш шанса някакъв опит, който си натрупал не само от криминалния свят, но и житейски опит, защото житейски опит е също страшно важен за всички тия неща, да можеш да го прилагаш в един такъв филм, който се оказа, че има невероятно голям успех. Значи има два случая, в които аз получавам нещо като блекаут и не мога да пиша, блокирам. За все пак 20 години, мисля, че не е страшно, значи веднъж на 10 години. Първият случай беше след погребението на Васил Илиев. Просто защото много хора не знаят, но също аз съм много чувствителен. И мисля върху всички тия неща, усещам ги, може би това ми помага много. И тогава бях шокиран от всички тези хора. Аз така се опитах да вляза в тях, да почувствам този свят. И върнах се, написах някакъв репортаж 40 реда, примерно, и нещо така давах заето. В смисъл, друг път ще напиша 240, много по-бързо. Другия случай беше, то не беше такъв шок, но беше при едно мое посещение в Косово. Но това беше в така първите години, когато там имаше тотално безвластие. И все още беше опасно да се ходи. Тогава аз просто чудих за какво да пиша, кое ми е по-важно, кое да отхвърля, как да събера цялото това нещо, което ми се е случило там. Но по принцип за тези хора начинът е друг. Срещите с тях, които са по-ценни, дойдоха по-късно. По принцип те винаги имат някакъв интерес. Обикновено искат да те използват. Искат да напишеш нещо, в което да обслужиш някакъв техен интерес, да се изостри напрежение към друг човек и да се прехвърли към него. Но като знаеш всички тези неща и внимаваш, проверяваш си информацията, всичко е наред. Освен това, другата причина, те искат също така да получат от теб информация. Трябва да търсиш просто баланс и също така не трябва да се поддаваш, тъй като много мои колеги взимаха пари в годините, а мои колежки влязаха в, бих казал така, много по-близък контакт с тези хора, отколкото така професионалната хигиена го позволява. И какво стана с тях по-късно? Ами, може би това беше някаква причина да се маргинализира така във времето и да залязат. Обикновено, като напишеш някакъв текст, който е по-тежък и по-ефектен и уязвиш някоя така по-остра фигура от престъпния свят, той винаги си мисли, че ти си взел пари за това нещо от някой, който е негов конкурент. Защото това е неговия начин на решаване на проблеми и той естествено решава, че това се е случило и с теб. Обикновено си спомням така, че оценяваха тия текстове на около 5000 лева. Два пъти си има такъв случай. Даже са ме спирали на улицата и си говориме. Ти мен познаваш ли? Ми казвам, не, кой беше ти? Ами аз бях той, дето ти написал това нещо. Ама аз пък чух, че ти си взел пари. Казвам, и сигурно така си чул, ама само си чул. Истината е, че съм получавал много предложения за подкупи. Някои от тях по много груб начин. Как? Примерно спомням се, аз това съм го описал в една от книгите си. Това беше средата на 90-те години, на тези смутни времена. Тогава, примерно, една пиарка на една от големите групировки беше обиколила всички репортери в големи вестници, може би в телевизии, не съм сигурен. И им беше занесла една торба с подаръци, рекламни материали на застрахователната компания. И имаше една химикалка вътре и в химикалката бяха навитени банкноти. И мен това така доста ме е доста. Показа го, разбира се, на колегите, но след това се оказа, че само аз съм ги върнал, което е много смешно, тъй като сумата дори беше някаква много дребна. И прави, съжаление, много лошо впечатление за гилдията. Но мога да ти разкажа също последния опит да бъда подкупен. Той беше така много по-естетски и много по странен начин се развиха събитията. Идват при мен някакви хора и ми разказват история, която засяга държавни обществени интереси. Едни бандити, които няма да им казвам имената, но цяла България ги мрази. Ако се направи един списък на най-мразените българи, те ще бъдат в топ 10 със сигурност, даже може би в топ 5. И ставаше въпрос за едни приватизационни сделки, които са сключили на времето.
излъгли са държавата, не са платили, експлоатират разни богатства и така нататък. Всичко това, което ми се подава като информация, е документално, и това, което е важно, че в случая няма частен интерес в цялото това нещо. Единствено става въпрос за нарушение държавен интерес. Правя се една публикация и след време се срещам отново с тия хора, което е честа практика, защото целта на един такъв текст е да предизвика някакъв обрат, да накара някаква държавна организация да се задейства или понякога, примерно, да напомни на съда, че този човек не е редно да бъде освобождаван под гаранция в момент, в който може да тормози свидетели и така нататък. Или пък нещо друго се очаква, някакво развитие. И на тая среща този човек ми казва: бе, Слави, виж сега, трябва да ти кажа, че ти си ми в бюджета. И аз му казвам: какъв смисъл? Кой искаш да кажа, че си ми в бюджета? И ми казва: просто аз имам един бюджет за това нещо и аз ценя много твоя труд, но нали, в това нещо ние сме те оценили на 2500 лева. И аз му казвам: виж сега, няма никакъв шанс това да се случи, да взема тези пари. И понеже съм имал в миналото опити да бъда злепоставен по подобен начин, му казвам: за мен е много важно тези хора, които са ти определили този бюджет, да знаят, че аз тези пари съм ги отказал да ги взема. И ми е много важно ти да ми обясниш как ще се реши това нещо. И той ми казва: виж сега, аз тия пари не мога да ги върна, казвам, обаче ако ти искаш, ние можем да ги дарим на някой тия пари. И аз му казвам: чакай се да помислим. А това беше точно преди Коледа. Помислих там ден-два и отидох при нашата здравна репортерка и казах: можеш да намериш някое дете, което се нуждае от някакво по-сериозно лечение в чужбина, за което е събрана вече сумата за някаква операция, която обикновено е много скъпа. И е нужна някаква такава сума, която покрива на семейство самолетни билети и престой там и така нататък. И намерихме едно дете веднага. Мисля, че беше някаква операция на очи. Накарах да ги преведат парите. Те ми показаха бордеро, че всичко това е направено. Направихме обратна проверка семейство, че ги е получило и всичко е наред. И така завърши последния опит да бъда подкупен. След това се оказа, че всъщност в бюджета са били и различни държавни служители. И хубавото в тази история е, че нито един от тях, от това, което аз разбрах, не беше взел тези пари. Всички те бяха пожелали те да бъдат дарени на различни хора и организации. Имал ли си случай, в който да ти се иска човека, който от подземния свят, да не е бандит, за да може да ти е приятел? Толкова много да ти харесва неговата същност и душа. Ами, не, такъв случай не съм имал, тъй като за мен винаги било много важно да спазвам дистанция към тях, защото те са голяма част от тях, особено тези, които са интересни, тези да бъдат интересни, да успеят да пробият престъпния свят. Това са хора, които са големи психолози, които винаги намират твоето слабо място и в много от случаите се опитва да се възползват по някакъв начин. Чисто професионално за мен е било важно да поддържа някаква дистанция с тях винаги. Имал съм един-два такива случая с хора, към които съм изпитвал някаква симпатия, обаче това не са типичните бандити, които ти си представяш. Това са малко по-различни хора, които имат досег до тях, тъй като знаеш, че в тези организации не става въпрос само за сила, става въпрос и за разни финансови структури, има хора, които ги обслужват в най-различни области, за да могат те да оцеляват. Сещам се сега, понеже репортерите в момента не може да ги накараш да отидат не на убийство или някакъв взрив, който се е случил. Не може да ги накараш да отидат да направят репортаж на паметника на Васил Левски. Това ми се случи миналата седмица. Как така? Ами просто това поколение, което е в момента, те искат да работят по телефона и в Google. И помня, че тогава такива престъпления случваха в София всяка вечер. И трябваше да се стигне възможно най-бързо, да се направят снимки, да се намерят свидетели. Тогава се преразпределяха територии. Силовите групировки реално владееха държавата, бяха обвързани с политическите партии, неприкрито, не че сега не са. И за мен беше много важно да се придвижа възможно най-бързо до местопрестъплението. И на всеки светофар по пътя имах чувство, че живота ми се съкращава с половин-един час. Те трябва да разберат това, че
независимо дали ще има вестници или няма да има, дали ще има и телевизии, понеже скоро и телевизиите ще загубят актуалност. Най-важното е, че хората винаги искат да видят едни интересни истории. И за да правиш тези истории, трябва да пипаш нещата с ръцете си. Това не става по телефона, не става по интернет. Трябва да се докосваш до историята. Ако умееш това да го правиш, няма никакъв проблем за теб. Независимо по какъв канал ще стигне това до хората. Ако приемем, че си един своеобразен преподавател на студенти по журналистика, как ще им кажеш, коя е най-голямата заблуда в журналистиката? Най-голямата заблуда... Може би най-голямата заблуда може да дойде от това, ако се вземеш така много насериозно и започва да си мислиш, че си човек, който по някакъв начин режисира събитията, реакциите и така нататък. Според мен трябва да се гледа малко по-скромно нещата. Може би от нещата, така, които аз съм направил в миналото, най-ценно ми е било дори не това да предизвикам някакви реакции, примерно мой текст да се обсъжда на заседания на Министерския съвет и там да се предлагат някакви промени в законите, което се случва няколко пъти, но по-ценно ми е било, когато съм имал шанса да помогна на някакъв конкретен човек с нещо. Сигурно имаш нужда от бягства след такава напрегната работа, защото аз, доколкото разбирам, животът ти е бил в риск, да речем, в определени ситуации. Как бягаш? Какви са твоите бягства? По принцип, аз съм имал 4-5 така наистина тежки ситуации, в които наистина съм бил застрашен и не съм го смятал само аз. Само, че ние сме намерили начин да излезем от тях и съм се стремял всичко така да се случва, че семейството ми да не знае за това нещо, да не разбира. Бягствата, знам ли, първо беше фотография, след това от няколко години така се възроди една друга моя силна връзка, голямо мое влюбване, тъл към морето. И го казвам, защото това е нещо, което ме обсебва тотално. Нещо, за което мисля през цялото време. И гледам просто да намеря 3-4 или 2 дни, за да се откъсна и да отида там. Само, че морето е нещо, което не можеш да притежаваш, само се докосваш до него. Аз от 2 години практикувам един спорт, който се нарича фридайвинг. Това е гмуркане без кислородни бутилки, когато взимаш една глътка въздух и слизаш на някакви дълбочини и се забавляваш, правиш различни неща. Пак своеобразно предизвикателство към собствения ти живот. Ами по принцип това се смята за екстремен спорт, тъй като той наистина може да бъде много опасен. Ето сега, примерно миналата година, аз взех едно трето ниво в него и се гмурнах на 25 метра дълбочина, което реално това представлява един панелен жилищен блок, 8-етажен, този ето там отзад. Както го погледнеш, вече разбираш, че е сериозно. И на тези 25 метра, като легнеш долу, налягането е 3,5 бара, което пак нищо не ти говори на теб, но всъщност това е налягането, при което една автомобилна гума се пръска. И още на 10-я метър, по принцип, твоите дробове са се свили наполовина от налягането. Но също така този спорт, ако го практикуваш по начина, по който аз го правя, изкарвайки съответните курсове, научавайки много неща, вече може да бъде само приятен и да ти носи само хубави емоции. Какво се вижда на морското дъно така, защото въздуха не може да го покаже? По принцип, морето с дълбочината се променя по много по-бърз начин, отколкото релефа на сушата. Сега, ако тръгнеш да скачваш една планина, промените там върват много бавно, докато под водата всичко се случва много бързо. Някъде вече след 20-я метър започва да става различно. Не знам, за мен е уникална самата светлина, която се пречупва в водата и въобще всичко там, което се случва долу.